Здравейте! Днес ще ви разкажа за процеса на раждане, през който преминах аз, за изследванията, за посещения при доктор и подобни теми. Дълги години не можехме да забременеем. Опитвахме, но не се получаваше. Миналата година през май месец започнах да се чувствам некомфортно, много чувствителна, започнах да плача, да съм тъжна. Направихме тест, последваха още 3, които се оказаха положителни. Обадих се при доктор, бързо реагираха, след 2 седмици имах термин. Тук в Германия с термините е леко сложно. И установиха, че съм бременна в 8-ма седмица. След това последва следващия месец още един преглед, на който ми направиха нужните изследвания. На всеки преглед редуват кръв, урина. Всеки път засичат кръвното налягане. И тук в Германия имаш право на безплатна Fine Diagnostic, се казва изследването. Там установяват дали всичко е наред с бебенцето, дали има генетични увреждания и така нататък. Всичко, слава Богу, беше наред. След това пак продължихме с рутинните прегледи, кръв, урина, кръвно налягане и така до 8-я месец. Оттам започнаха да засичат тоновете на бебчето. Всичко беше добре след няколко прегледа. Тогава се ходи на 2 седмици. През 2 седмици се ходи и един прекрасен момент установиха, че тоновете на бебчето не са както трябва. Следователно ме настаниха в болница. Останах няколко дни, после се оправиха нещата и ме пуснаха. Но след около 3-4 дни стана така, че не се чувствах добре и вдигнах високо кръвно налягане. Съответно извикахме линейка. Много приятни хора. Откараха ме в болница, следователно ме оставиха там, правиха ми нужни изследвания, но тоновете не бяха добре. Имах определено секцио за 5 декември, но всъщност